Изабел е родена в Ница, Франция. Преподава биология в Кот д'Ивуар и Португалия, след което се премества в София през 2006 година заедно с семейството си. Тук тя открива влечението си към фотографията и решава да изостави кариерата си. Лека по лека започнах да снимам София, сцени от живота, елементите на града. Сред любимите обекти на Изабел са графитите и старите социалистически паметници. Много ми харесват изоставените неща. Нови лъскави неща не ме интересуват. Като източник на своето вдъхновение, Изабел намира градската атмосфера. В София има силен контраст между остатъците от комунизма, като панелните блокове в крайните квартали и мълниеносното навлизане на съвременното. Изабел съставя композиции от своите снимки. В момента творбите й са изложени във Френския културен център, където утре тя ще представи и своя първи албум. За TV7, Дамян Воденичаров.